Не. Не. Защото самочувство понякога нали, може да изгради човека или може направо да прекали и просто да изглеждаш като надменен. Коя спирала на Астра? Снова чанта повече не. За какво ми е чантата? И за какво ще скачам? Дори по да се живее, за какво ми е тази чанта, бе, човек? Къде ще носа? В гробищата. Благодаря. Thank you. Луничките какво, че само го изпуснах? Мерси за рост. Thank you. You know, I got hated on. You know, some guy texted me. He was like, "Your jawline." You know, some guy texted me. He was like, "Oh, your jawline is so sharp. It's making you look stupid." Okay, just say you don't have a jaw. Just say you don't have a jaw. Like, I don't understand where was the hate coming from. Where was all of this? Не ми хареса червеното червило. Мисля, че е прекалено много. Мисля, че е прекалено много. Jealous, that's what I'm thinking. That's what I felt. I felt like the hate coming. Как поддържаш се форма, с какво се храниш? По принцип с каквото искам и когато искам, но просто гледам да не прияждам едва ли не. И всеки път, като сядаш да ядеш, вместо да преклаеш нали, с много яденето, гледаш винаги да има нещо, дето да можеш да пиеш. И то вече като си свикнеш и... Thank you. Иначе не се ограничавам. За яденето изобщо не се ограничавам. Thank you. Иска да не ти почиваш. Да, днес ми е почивен ден. Много ми е хубаво. Много ми е хубаво. Почивен ден. Той колко да е почивен. Благодаря. Благодаря ви. Добре, наистина ли предизвикателство? Ой, сладко. Мерси. Това детето ли ти е на профилната снимка? Това детето ли ти е? Плащаме ли издръжка? Well, the baby Yoda, I'm not getting rid of him. I'm a waitress. But guys, I recently applied to work as what they called, like helping assistant for like teaching and stuff. Благодаря. So let's see, I hope I get it. Сега ми изпраща по 2 за умрял, бе. Какво? Не, в университета или в като секундарито или те преди аз това където са? Да, българка съм. Teaching kids, yeah. You're better than to be a waitress. Благодаря ви. Това е майка ми от баща ми. Мерси.